нещо по-различно. Просто бункера не ма склониш тази игра и... Това е. Разликата между 1.7 и 1.8, виж какво става на 1.8. Да, просто... Така е. Нищо бе, бутаме го леко по леко. Сега сме малко по-голям МР от тя, ако загубим ще вземат много точки. Няма бе, ще ги разцепиме. Така е, положително винаги. Бой, финикията. Много бой. Много Нашия лоб бой. да даде хапче само, да изкара. Какво имаш? Лак, помпа някакви магиите. Това е Мейдж. Мейдж Лок. Warrior Death Knight. Тук ще има... Шамана и друида хора гоним в началото. Знае какво има там, Бункин. Еждо с мейджа в центъра. 100%. Трябва с Мейдж да му пазиме дисциплина. Аз може и мейджа да пане Хънтър ще пази. Хънтъра ще пази. Няма нужда да казвам кой къде ще ходи. Знаете си, нали? Всеки знае и си изпълнява задачката на Макс. Иначе... Боже готви, мама! Аз искам мусака. Още чесър бе мусака! Мони, като знаеш на Таня състоянието, картофи в нас не се правят никога, така че понякога един човек има нужда само от мусака. Тяхния лок ще до много деми ще скара. Имам титла такова, но ще го видим дали е. Той е с 5 ли е? Моля да се гледай, че пада. Да им убим арена мастера, шамана да пробваме началото. Стига ли? За мусък. Танчо, ти си сложил глифа? Банер отзад, кой слага? Някой от мелетата. Аз го сложих. Айде хора на шамана, чакайте. Бункина, Искам ЦЦ на мейджа. 2, 1, бункина, бо бункина. Това два между другото. Бункина да падне. Айде на бара. Бара отзаде. Айде на го бара. Го бара. Добре, Симони. Го бара, бара биеме. Как се поема това кът? Бара, аута френче. Само внимавайте като бягате за Warrior-а някой да гледа флага. Айде бием бара, що само го бил да е? Айде, моля се. Свърши, фолираме го. Дъкато, сменяме на дъкато 3, 2... Дигнете мони! Айде на дъкато. Фулса, да. Добре, пуснаха ме. Ура! Шамана хора, дайте на шамана тогава. 3, 2, 1, гона шамана флага. Хик. Шамана. Си дроида. Излизам от бомбата. Това беше. Айде шамана, реш шамана 3. Шафай. Шамана си дроида. Сменяме на диско приста. 3, 2, 1, кой диско приста? Стън! Диско приста, дай немищо диско приста. Това е бомба, айде, опиваме DPS сега отзаде. Той е лока, фокус лока. Кике, лока. Айде, не са лока. Им лока, го. Им лока, добре, браво. Айде сега, ресто дроида. Накрая, чакай, ресто дори да ме спъна, бахне го майка. Ресто дроида стън, колко да умре? Не знае, мама ти деба.
Айде, убийте DPS отзаде. Те не хилърте им излезнаха out of range. Убийте DPS отзаде. Боба, дака бил чита да пуска. Вие отдайте DPS-а, те нямат хилър, те са тук бяга отзаде. Айде на рога, лясно на рога. Умря, браво. Дъкато отзаде, дъкато, Капвам довършваме 4, дъкато отзаде. 3, Бункера, грешка, бункера, Пет, стане, дай, четири, напали бункера. три, Стане хора. 2. Капвай. Едно. Капнахме го. Айде всички назад към флага. Дъка, Отиди да пиеш, аз съм окей. Отивайте и двамата да пиете. Само дръпнете назад на флага. Айде шамана сега. Тръпнаха го. Мейджа. Диско. Няма бъфа на него. Дръпнете назад, не ходете толкова напред, няма смисъл. Да. Един да излежа тук хора за мината. Между мината да застане. Друида пак отива натам. Друида да ходи натам. Тате, дай ни отиви. Бъгнах се на плажа. Браво. Пак влизат. Реща шамана тук при нас. Контрол на другия отзаде. Сайкъл на другия отзаде. 300 е сап. Айде реща шамана. Кик е. Реща шамана кик. Уориера отзад е с берсърк. Айде на вара тогава. Обръщаме на вара. Бяга тя на хил. Бийте се на флага, моля ви. Си лока. Бием вара. Си лока. Вара стън. Дърпам го. Добре. Айде рога отзаде. Дезориентация съм. 2, 1, бием рога. Бяга. Айде да като сега. 3, Дайте ни количката. 2. Митак излез. Бием да като. Количката ни е по-важно от тук, да знаете. Да, количката трябва да отидем. Мите, можеш ли да се върнеш назад? Да като. То не е назад, той е настрани. Още един DPS може да излезе. Още един. Мункина. Шок е, вара. Митко и Данчо да ходят за количката. Биеме рога, хора, рога и завърна, рога, той няма цел вече. Рога рязко. Не се биеме за да ги убиеме, биеме се за да спасиме флага. Кире, върни се назад. Ставаме так. Бием рога, хора. Ще сте го цуклонали. Дай рога, сега ще го дръпна, стане, ще го дръпна отзаде. При нас е. Как е количката, какво става? Чуваме я. Браво. Рога. Ай. Айде на вара сега. 3, 2, вара, сайкон, добре, бой вара. Как сте с маната? Добре съм, отиде да пише от края. Отивам, да. Ако може на лока хора да обърнеме, лока, рязко. Не, фолираха го. Отзади DPS-а бием, отзади DPS-а. Натискайте смело вече, може да ги лайфваме. Айде вара, дъкато, грешка, дъкато. Стън, дърпам го отзаде при нас. Но умре, out of range. Дъкато рязко. Айде, какъв хил си набити, педарас. Айде вара, смееме на вара, out of range. 3, 2, контрол само диско приста. Диско приста е тук, бием вара. Рязко на вара. Вара, дърпам го, да умре вара. Да умре вара. Айде, дайте DPS, кой би лав кота? Мейджор. Айде сега убивам мейджор. Айде, дъкато, грешка. 3, 2, 1, дай лав към дъкато. Добре, Симони. Много сме отзаде. Вара, Не, екстра сте. да пане. Топът вара, остана тук сам. Дъпам го отзад при нас. Да умре, да легне. Айде му, ай сега. Аз си тук да бега. Мейджор хора. Той чай изблока му заради, ама масата стока. Как с маната? Трябва да пия. Аз съм малко. Излизам за малко аз тогава. Само грипвам Любо отзад. Шок фей на лока, имаш ли? Не. Добре. Им лока тогава. Каман отзад килва. Отивайте да пиете, ако имате нужда. Един след друг, избирайте си, отивайте. Сега вече имам. Дай го на лока сега. 3, 2, 1, сега дай.
Отидете да пиете, аз ги държа, давайте. Той е мейджа. И двамата отивайте, няма проблем. Изяда го ясно. Много хард на шамана съм. Дайте назад всички Айде. момчета, дайте назад към флага. Шамана стън, може да умре. Не, отзаде, дай съм махам. Дайте назад към флага, нашите хилери трябва да се върнат и да ви дигнат. Дайте назад. Добре. Това много малко хил. Не мога да излезна от тук. Можеш, ти си, давай. Не бих си дебъв хила. Айде на шамана, дърпам го. Не, диско приста, диско. Го. Върнахте ли се двамата? Окей ли сме? Да, бе, да. Отивам пак аз да пия. Отзади има мейдж, върдайте мейджа. Мейджа. 3, 2, 1, стане. Аз съм да. Избяга, няма нищо. И... Връщам се. Бункина. 3, 2, 1, гола бункина. Стана мечка. Шока имаш ли? Вара. Да. Оп, вече не. На лока. 3, Той 2, шоква вече. 1, дай го на лока. Той сега. шоква вече. Портвам. Ако някой трябва да ходи да пие, да отива. Диспел му орера. Аз идвам. Лока, ще може да го бутнем. Лока, да го бутнем лока. Изекът, добре. Ай малко назад, отдай DPS има ли? Той си го избяга. Само бункера. Лутвайте ги, ако някой не е лутнат. Бункина стън, дай да може да падне. Пара. Е, карнала, май. На шамана съм. Той не дали това, бе. Айде шамана остана out of range. Само ред друида. Дърпам го. Върнете назад, да. Трябва да си дигнем маната, който има да трябва да пие да излиза. Е, пах му, май. Дъкато хора. Дай дъкато е лоу. 3, 2, 1, дъка. О, дъка. Шамана стън от мене, тя не е шаман. По-малко фокус. Бункина пропна, шока имаш на бункина. Имам, ама съм в корени. Айде на флага го дърпам. Дърпам го на флага. 3, 2, 1, бункина фокус. Шоквай сега, дай. Да легни. Бата Бомба. Дани. Айде дъкато бързо за него. Диспел. Аз ми взеха коли. Няма, дъкато, колко точно ми Бата Дани, Митко се връщат. Чух. Дъкато, Мите, давай назад и ти. Шамана стън Дай от мене, количко. шамана стън от мене, бием дъкато. Диспелната Той давай. е шаман. Готов си? Принцип. Имам кулдаун. Бой дъка. Марто, можеш ли да върнеш назад? Можеш, давай. Бой дъка да легне. Полирах го. Диско пристав. 3, 2, 1, хора диско пристав. Излезе навънка. Човече, тук ма финтера аз. Още един отива надолу. Марто, Айде. давай ти на към, давай ти за количката. Бункина бием тук, бункина. Трябва да пием. Отивай да пиеш. Марто да отива за количката, Обичам. ако не е тръгнал. Ала, капа, диско пристав, капа. Фокус диско пристав. Пак съм стън. Количката ни трябваше, без значение дали го бяха капнали, връщаме количката и биеме. Върнах я. Не, бе. Да. Затова пратих още един за всеки случай. Добре. Браво, мъжецата, бе. Те затова ли почнаха на бутата Хикса? Аз викам, какво става? Да, пратихме просто повече хора надолу. Двата ми бутона почнаха да правят по-малко демидж, явно, ама не. Нямам хора. Абе, тук това нещо е бъгало, трябва да го правят тоя... Как се казваше, рекаунт. Показва ми, че аз не съм интеррупнал нито един тая игра, аз интеррупнах 6 пъти мейджа. Да. Той рекаунта се покажа, си сега не ги влекайте. Какво си интеръпнал мейджа, бе? С моя silence, извинявай. Той само с този интеръп, той само с... Моето не- Ще буя, ако е на Моето не се брои, така ли? Това не е интеръп, да. Той Ето, пиела виж. на друида не е интеръп. Фак, ето добре. Оф, добре. И не, да, аз го интеррупнах 42 пъти в такъв случай.